Папата почина. Какво следва? Твърди се, че още от февруари месец швейцарската гвардия репетира погребението за папата без обяснения. Смъртта на папа не е просто край. Тя задейства ритуал от векове. Обявява се, че престолът е празен, а пръстена на рибаря се унищожава. Този пръстен символизира апостол Петър, който бил рибар и първия епископ. За всеки папа се прави нов пръстен с неговото име и стилизирано изображение на свети Петър. А унищожаването на пръстена е с цел, че властта на папата е приключила и никой няма да може да фалшифицира документи. След това се обявява 9-дневен трал за смъртта на папата, а след 15-20 дни предстои и конклава. Кардиналите се затварят, няма телефони, няма връзка със света, само гласуване. И започва чакането на дима. Черният дим означава, че все още няма избран папа, а беля, че света има нов. Папата е мъртъв, а света чака новия епископ на Римокатолическата църква.